1000 лева награда за всеки един от вас. Не се шегувам, мисля да раздам 1000 лева на всеки един от вас, който може да направи същата конфигурация като нашата и може да я предложи на същата цена. Понеже си мисля, че цената е много добра. И също така си мисля, не съм сигурен, затова вие искам да разберете, дали аджеба предлагаме наистина толкова добри конфигурации, като ви предизвикам да направите същата конфигурация като нашата на същата цена. Директно си стартираме уникално красив бял билд с процесор Ryzen 7 7800X 3D. Охлажда от 360 мм водно на GPU с горен дисплей, който пък показва абсолютно всичко. Asus RTX 5070 12 ГБ видеокартата, имаме инсталирана 32 ГБ 6000 мега трансфер CL30 RAM, 1 ТБ SSD NVMe, Samsung 990 Pro, всичко това стои на дъно Asus B850 с всички възможни екстра, за които се сетите, захранване 850 W 80 плюс Gold на Seasonic, още добавени вентилатори на Deepcool, всичко това асемблирано подобаващо и както трябва в супер красива кутия на Thermalright с уникален дизайн. Не знам доколко забелязахте, но самата машина е изработена от премиум клас компоненти. Идва абсолютно асемблирана, инсталирана подобаващо с Windows 11 Pro, натискаш бутончето и не го мислиш. Самата машина идва на цена 2800 лева. Не съм сигурен доколко добра е тази цена, според мен е много добра. Но оставам това днес на вас, пичове. Вие сами да разберете аджаба, кой предлага най-добрите конфигурации, най-качествените такива, на най-добрата възможна цена. Майка, баща, дете, колега, доставчик, обикновен потребител. Всеки може да се опита да ми вземе 1000 лева, като направи същата конфигурация с същите компоненти на същата цена. А именно днешния модел се пуска свободно за продажба. Всеки един от вас може и да си го купи на 2800 лева. Просто трябва да удари лайка, да коментира и да следва моя канал. Ще се дават само на феновете в TikTok. И то най-верните. Просто ми пишете на лично, братле, искам да си я взема тази конфигурация и я имаш. Я имаш на 2800 лева, но не знам цената колко е добра. Първо ще разберем това, после ще си продаваме нещата. Дали са най-добри, дали са на най-добрата цена, не знам, но днес ще разберем. 20 броя от тях ги имате по случай черния петък. Няма повече да направя, пичове, понеже мисля, че ще фалираме. Понеже си мисля, че тази цена е много добра. Ама не съм сигурен. Затова опитайте се да ми вземете 1000 лева. Това е, живи и здрави да сте.